Прекарваш ли цял ден на бюрото пред компютъра си? Може да съм йога, но и аз знам как е. Затова сега ще ти покажа няколко много лесни упражнения, които можеш да правиш буквално до бюрото си, за да се грижиш да бъдеш в добра физическа кондиция. Просто се изправи до бюрото си с краката, разтворени на ширината на рамената, сплети длани за едно хубаво протягане, натискайки петите към земята. И след това отпусни дланите напред, раздалечи лопатките, заоблейки гърба, позволи на главата да увисне свободно, задръж тук за няколко спокойни вдишвания. И по същия начин повтори, сплитайки дланите зад себе си, изтегляш назад и нагоре, изпъчваш гърдите, отпускаш главата назад, задържаш за кратко, без да спираш дъха. И продължаваш с странично разтягане. Пусни лява ръка зад гърба, а дясната над главата. Позволи на торса, главата и ръката просто да увиснат свободно наляво. Наблюдавай разтягането по дясната линия на тялото. Дишай спокойно, без да накъсваш дъха. И повтори на другата страна по същия начин. Винаги с помощта на дишането, лека по лека, намаляваме напрежението в тялото. И за финал, с плетени длани, задържайки ръцете близо до тялото, леко присви колената, стегни седалището и направи динамично усукване на гръбнака. Изпълнявай тези лесни движения по няколко пъти на ден, за да поддържаш гръбнака си в добра кондиция. От гледна точка на йога, състоянието на гръбнака е решаващо, за да бъдем в добро здраве. Така че не пропускай от време на време да ставаш от бюрото и да раздвижваш гръбнака. Покани и колегите си. Пожелавам ти успешна работа! Намасте!